Умения, заради които се радвам, че записах Никол на ясла на година и половина. Номер 1. Факта, че Никол винаги е била от хората, които много дърдорят, от бебетата, които много дърдорят, но откакто ходи на градина, говори страшно много, запаметява страшно много, опитва се да повтаря страшно много, а речника и преди това беше сравнително богат, но откакто тръгна на градина, тъй като там има и по-големи деца, постоянно се говори. В групичката, в която тя е, има и деца на 2 годинки и нещо, което вече имат по-развит речник от нея. Забелязвам огромна промяна. Номер 2. И това е ходенето до тоалетна на гърне. Отскоро, от няколко дни се опитвам да приучавам Никол да ходи на гърне и виждам, че всъщност тя е започната да бъде приучавана още в градината. Леличките се я слагали, защото тя знае какво е гърне, не бяга от него, знае, че трябва да се свалят гащичките, за да седне, знае, че трябва да се избърши, когато стане, което за мен е огромно улеснение и огромен плюс. Номер 3. И това е апетита и хапването. Откакто Никол ходи на градина, откакто изхабява толкова много енергия, защото да не се лъжем, колкото и да я изкарвам навън по площадката, колкото и да си играем вкъщи, колкото и да ходи при баба си, така. Когато отиде там, тя цял ден е с деца, изморява се много повече и хапва много повече. Там прояде всичко. В момента няма нещо, което да не яде, дори и нещата, които не обичаше да яде преди това. Може би заради възрастта, може би заради градината, няма представа, аз го слагам към тази категория, просто защото съвпада във времето, в което е тръгнала и на ясла. Споделете ми вие, аз мога да направя между другото и топ 3 на нещата, които са негативни последици от яслата, но споделете ми вие, вашите деца, има ли нещо, което сте забелязали, че са подобрили или са започнали да правят, откакто са тръгнали на градина?